И здравейте хора, аз съм Зутра и това е моя нов клип, който казвам, че аз се завръщам. Да, бях качил преди доста време, 4 седмици мисля, един клип, който беше на Story About My Uncle. И така не качих друг клип. И сега изтрих всички клипове и реших да започна наново. Какво ще правя ново? Просто да снимам повече. Ще снимам повече на Майнкрафт, как оцелявам с много приятели, как оцелявам с момчета, там едни Tata Gaming. Ще играем на различни мини-геймове и общо заето ще става яко игране. И да, това исках да кажа. Също така ще имам много giveaway. Ще смятам да направя giveaway на един дизайн, един ключ за една игра, още един ключ и общо заето ще бъде доста голям giveaway. Ще има 3 или 4 победители. Да. Също може да има нещо ново, като нови поредици, да разцъквам други игри, да има ревю на игри, такива неща. Доста ще са. Да. И какво друго да кажа? Да, също, че ме няма доста време. След като направя този клип, може да се постарая да направя още един тази вечер. Защото аз отивам на море, след това ще отивам на село и чак общо взето след 17 дена, ако не ви лъжа, ще мога да кача някакъв клип. След това, като качвам, ще има още малко време, което няма да качвам, защото ще бъда на лагер с много приятели. И след това, като се прибера, ще качвам доста клипове. Имам стрим, може да ме гледате как цъкам на някакви игри. Да. И надявам се да ви е харесал този клип. Ще се постарая да кача нов и довиждане.